Вие предлагате ли спа маникюр и спа педикюр в вашият салон? Ако не, трябва да започнете. Спа услугите с повече стъпки, с по-дълъг сервис. Съответно, цената ще е малко по-висока от стандартното лакиране. Трябва атмосферата в салона да е приятна, да няма излишни шумове, да няма неприятни миризми. Трябва да е релаксираща самата обстановка, когато правите такъв тип маникюр и педикюр. Цялата процедура трябва да е галеща сетивата на клиента. Затова трябва да се здобиете с свещи, ароматизатори, ексфолианти за кожа, маски, хидратиращи кремове и всичко това да го предложите като една цялостна услуга съвкупно с маникюра и педикюра. Това вдига изключително много нивото на процедурите маникюр и педикюр в вашия салон. Трябва да предложите винаги една добавена стойност от себе си. Не само да лакирате ногтите и да изпратите клиента да се тръгне, а кожата му да остане суха, нехидратирана, дори понякога зимата се напуква изключително много, има студови алергии. Винаги трябва да се погрижите за кожата на своите клиенти. Помнете, че маникюрът и педикюрът не са само лак. Това е грижа за ръцете и за ходилата. Благодаря!